Румяна Коларова, политоложка, преподавателка в Софийския университет Свети Климент Охридски. Вчера Галъп твърди едно, днес Медиана друго, но вие казахте в началото, че по никакъв начин управляващите не искат да има избори. Аз не мисля, че по никакъв начин не искат да има. Просто съм напълно убедена, че от самото начало тяхната стратегия спрямо протестите е да няма предсрочни избори при никакви условия. И сега вижте, логиката е следната. Макар, че от самото начало се говори, че ще се изчакат европейските избори, т.е. изборите за Европейски парламент, аз съм напълно убедена, че ако резултатите са добри, те ще кажат... Сега да кажем какво каза Йордан Цонев днес, всъщност и преди два дни. Той каза, че ако на европейските избори БСП и ДПС съберат над 50%, няма да има предсрочни парламентарни избори. Ако съберат под 50%, ще има извънредни парламентарни предсрочни избори. Сега, аз не искам да коментирам дали става дума за 50% от гласовете или 50% от мандатите и въобще всичките тези възможни уточнения на такова едно... Да, просто искам да кажа, че няма логика в никакво обвързване на предсрочните избори с някакви други избори. Защото съм напълно убедена, че ако резултатите са добри и всъщност това е единственото нещо, което управляващите очакват, те ще кажат, ето тук нашите резултати са добри, значи от тук нататък ние може да продължим да управляваме до края. А ако резултатите са лоши, съм напълно убедена, че подобно на практиката от 90-91 година, БСП ще се опитва да отлага датата на изборите за парламент, колкото се може повече. Да, във всички случаи ще трябва да мине лятото, след това ще трябва Те ще обяснят, че е по-хубаво да минат местните избори след европейските, след местните избори ще кажеш по-добре да минат президентските и тогава да видим. И накрая те естествено ще дойдат парламентарните. Вижте, защото каквото и да е нарушаване на... Голословното твърдение, значи какъвто и да е аргумент, който опровергава голословното твърдение в момента на управляващите, че те имат подкрепата на хората, като очевидно, че я нямат, всички данни, било то от избори или каквито и да е други показатели, те ще доведат до срив на сегашната подкрепа за БСП. Особено ако тя е паритетна, както всички авторитетни или така достойни за уважение агенции твърдят. Какво? А това би било катастрофа за мен. Две думи да кажем за консултативния съвет по национална сигурност днес при президента Плевнелиев. Стана ясно, че няма новини, защото всичко вече се знае за кризата в Близкия изток, за бежанците, за евентуалните терористи и така нататък и така нататък. Отпадна един пропаганден шум, който имаше в системата. Дайте да направим този съвет. Обаче фактът, че излезе по-рано Волен Сидоров е много интересен. В следващите дни ще видим на какво се е дължало това по-ранно излизане. Но с две думи за съвета. Ами функцията на този съвет, специално при президента, е да си постави за цел постигането на някакво съгласие. Минимално да го кажем, между управляващите и опозицията. След като се анализират докладите всъщност на управляващите. А от тази гледна точка, безспорно, първи основен консенсус, който трябва да бъде постигнат и затвърден на този консултативен съвет, е оценката на ситуацията и на мерките, които трябва да се търсят. Те са отхвърлили са предложението на Волен Сидоров за не европейски мерки, както се казва. Определено да. И никой не знае какво има точно. Предполагам, че поне минималният консенсус е да се затвърдят европейските принципите на европейската политика спрямо бежанците и спрямо нелегалните мигранти. Защото и двете групи са предмет, има европейска политика и европейски принципи, които се отстояват в отношението към тях. Но аз мисля, че има втори компонент на този консултативен съвет, върху който е хубаво да се фокусираме. В доклада, специално на вътрешния министър, изрично се подчертава, че има социална и политическа криза. И там това също е важно подчертано. Всъщност правителството не допринасяло за нея. Големия проблем е, че тази социална и политическа криза със сигурност е свързана с искането за оставка на правителството. Ако
А управляващите имат неадекватна реакция и непрекъснато отказват да слушат това, което хората искат от тях. Ако предприемат мерки, които само задълбочават социалната и политическа криза, както до момента се получава, ще се окаже, че отново те в края на краищата ще подадат оставка тогава, когато катастрофират. Значи, моя страх е да не би тази криза, която всички признават, че да прерасне в катастрофа и само това да ги откаже от властта. Прегръдката, целувката, извинението между БСП и ДПС от миналия уикенд, как ще го коментирате? Ами това си е наистина претоплена манджа. Защо? Ами защото след онзи сблъсък, който всички си спомняме за имената през 89-та година, многократно от тогава БСП се извинявала. Първо, на конгрес, на който БСП прие ново име и тръгна към реформиране, беше отбелязано като грешка, дори престъпление спрямо българските граждани с турско етническо смущение. Това Лилов ли го беше казал? Да, Лилов го каза. И на няколко пъти Първанов, бих казала три пъти, поне аз си спомням, когато Първанов се извини. И добре, тогава защо го направиха? Ами за да се някакси да не са огледалния образ на митинга в Пловдив. Това им даде новината. А иначе щяха да кажат, състоя се митинг по-малък от протестите на спонтанните протести на софиянци, защото не стигнаха до феята, не стигнаха до Ропотамо, не стигнаха до Плиска. Нещо общо със случая Бисеров. И изобщо значението. Аз мисля, че случая Бисеров наистина е болезнена тема, но тя по всякакъв начин се гледа да бъде заровена, да бъде забравена, да бъде изхвърлена. Дали това е било? Аз мисля, че в случая по-скоро тя ги беше страх от огледалния образ, който се получи на двата митинга, защото всичко лошо, което БСП и ДПС бяха готови да кажат за ГЕРБ, се връща като бумеранг към тях. Единственото така неутрално, което може да направи, да сравняват количествено, обаче пък там 2-1, нали, разбирате, 2-1 не е ясно в чия полза. Две партии правят митинг, който така биха могли да претендират, че е горе-долу колкото, нали, общо взето в един порядък с ГЕРБ. Заради това те потърсиха този облик, който какво казаха, толерантност, помирение, доброта, позитивно настроение. Защо, което... защо днес в доклада си пред консултативния съвет вътрешния министър и вицепремиер Цветлин Йовчев говори за два типа протестиращи, спонтанни и мотивирани? Той не казва платени, обаче в целия шум около операция Чисти ръце, около Бисеров. Изобщо и ваденето на това, на темата за парите е интересно. Защото министър Йовчев се опитва да бъде максимално неутрален и професионален. И от тази гледна точка се опитва да разграничава все пак различните протести, на които сме свидетели. Но ако наистина се проведе подобно разграничение, аз мисля, че най-уязвим в този случай е Бареков. Защото вижте, на всички ни е ясно, че всичките акции на Бареков наистина са скъпи. Те са най-силно финансираните публични прояви от цялата менажерия на протести, на които сме свидетели. И тук, защо Бареков е най-уязвим? Защото аз искам да попитам с какви пари ги прави. И ако някой ги попита с какви пари се правят, реформаторския блок вчера искат отговор. Така, включително, отговор. Например, там представленията на Нешка Робова и на всякакъв друг тип така шоу жени и шоу мъже, които съпровождат проявите на Бареков. Той има два отговора. Първият отговор, който той непрекъснато дава, е аз сам си ги финансирам. Ама толкова скъпо нещо може ли да финансира един почтен професионалист, журналист? Вие знаете, дори имате представа за своята заплата. Колкото и да сте високо платен, няма как да ги финансирате. А другият отговор е финансираме, и тук трябва да се каже име. Тук трябва да се каже корпорация, което вече става доста негативно. Носи много негативи. Тотално се разминава с операция Чисти ръце. Защото, вижте, няма разлика в това дали си бил във властта или не си бил във властта, ако парите, които те финансират, са нечисти.
Значи, разликата между корумпираните и некорумпираните политици в демокрациите не е от това дали ти си бил във властта, а от това откъде ти идват финансовите средства. Берлускони знае много по въпроса. Дори и да не си бил във властта, ако финансирането е непрозрачно... Въпросът е кой? Как ще озрее ситуацията от тук нататък, според вас? В какъв смисъл как ще озрее? Какво ще стане? Ами, аз не знам какво ще стане. Това, което виждаме, е, че управляващите правят всичко възможно да отложат максимално така силно социално недоволство, което зрее. Което означава, че просто чакат нещо да им се поиска и те да го дадат. Но тази политика е самоубийствена, защото няма правителство, което може да даде всичко, което му се поиска. И рано или късно, всички знаем, че външният дълг на България, въобще задлъжнялостта на българските правителства е ниска. Но не знам доколко може този балон да се надува и доколко може, просто в един момент той така или иначе се спука. Мен ме е страх това да не стане много късно. Така хвърляте мост към разговора ни след малко с Влади Сиркаров, защото ще кажем какво може и до кога може да се надува този балон. Много ви благодаря. Политоложката Румяна Коларова, преподавателка в Софийския университет, Свети Климент Охридски.